Vidi Dani, stoj blizu. Ne mrdaj. Vidi Dani. Dribao, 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 dribao. Ja sam ovom mogu. Ale, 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 ti! Ovo je bolje. Joka. Паглов. Добре. Ей, не влезай, не влезай. Засада, бе, Илья! Илья, Илья! Старай, Илья! Да! Деду! Илья, Илья! Илья, Паков, Палек, Деду! И кугата!
Ильдар! Браво! Яна! Коко! Ти си в позицията, Коко! Браво, дай му я! Отвори нас, е отвори тясно! Съберете, отвори, браво, Ники! Гърба! Красиво! Красиво! Е! Дани! Добре, Насе! Добре, пас! Насе, отвори на тъча! Отваря на тъча! Да, давам, че! Ще изкарам! Обратно! На Калян! Ама по-силни! Зев! Следи забележки ти правя, подай топката! Не, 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 пускам да играеш! Айди, Кала! Браво, бе! Дани, колко да, да, аз да карай тима тук да изтръпвам. Дани, иди по-нататък да риташ, моля ти. Лош. Добре. Да се дай в дясно, отиди в дясно, бързо. Да ходи в дясно по-рано. Тони, готов! Срещ, браво! Ви, Дани, ви веднага! Дани, бийте го, бийте го тук! Да се бий там, затваряй! Е, това е!
Сега обратно, пас, пас. Браво! Центъра са. Саша, айде смело! Ох, чека бе, какво снима се? Алекс, махнете се оттам. Удар бе! Ей! Малко по-рано го свърши, ама...